YouTube, аз съм Razer 124, днес играем GTA 5. Споредния запис на нов клип. Мъкни. Така, тук сме играли инфара. Днес цъкаме един детмач, даже аз не го знам на какво е. На онът ли се вържита. Има някакъв 153 лео. Така. Това е. Аз влагам 10 000, както винаги, на мене. Да, все Имам пак. 23 победи и 24 загуби. Влади, заложих на теб, не губи. Боже. Знаеш какво ми се случи току-що? Много обясня. Много печно беше. Леле, сега ако е с нашите оръжия... Ще станеш толкова жестоко. Не. Окей. Минус Значи- 10 бо... За какво ми... Ех, твоето майка! Майка ти дева, какво му уби? Е да ти факам аз на тебе, да ти... Чеки бе, аз съм в клип бе. Не псувай, спокой се. Аре бе, качи се бе! Браво бе, машинка! Аз сега като най-умен от всичките, гледайте как се играе в GTA Deathmatch са. Взимате Делиберейтора и минавате от тука. Абе, ти кой детмач играеш, бе? Сетих се. 1 милион. Сетих се. Мале, чакай са, докато го изкарам, че... Да, бе, споко, бе. Аз съм много добър шофьор, съм пика. Само така, че аз изобщо не съм добър шофьор, точно колите как Мина се от другата страна. Мале, какъв е то тука? Къве? Взел оръжета ли е? Не бе, ти утре си. Че ли си първи? Аз сега влезна ли от тук няма да излезна? Аз. Като набереш патрони си някога ще излезеш. Боже! Ще го факам това. Ето хора, ето! Майка ти дея! Майка ти дея! Майка ти дея! Ето горе, майка ти дева, Майка ти дея! Първо намеря по-зрена. После ти веднага след мене. Къши ти бе! То остана без те 20 хора. Абе. Ела, мат, пис. Пис, маце, пис. То взе Делиберейтора. Там ли е? Става и се махай! Казах веднага. Има стрели. Да, знам. Убих го! Делиберейтор! I coming to you. Стоп. Къде, Влади, моля те, не се. Малко да освети. Трябва малко аранче да съберем и да го изпечем тук на фурничката. Ще изкопам тези диаманти. Хора, желая да се абонирате за моя приятел. Спешно се нуждаят абонати. Абе, да бе. Не проси, но поне аз да помоля. Този буклук в тайна. Чили телевизора. Когато не го чувате, не го чух. Не знам, нямам представа. Не е тук. То нека влезна вътре го дел. Абе, ти ще го убиш. Аз че ще го убия, ма са. Не е хубаво да влизат хора. Леле, знаеш кога ще го убия? Кога? Защото той е с хак ли? Не, трябва да се качи просто отгоре. Що? Да мога го снайпна, защото то си и вътре. Какво ще направя пък аз? О, да.
Събрах. Много съм топ. Както филки. Не! Майко! Ела тук, Влади! Ела тук! Чакай, бе! Още един, моля те. Боже. Нов мап. Почнахме. То нали сещаш, че са вътре ке гърми, сега такъв ще му гръмна. Казвай, че си пронали все пак. Тук само по един чест. Честно, не. Боже, мамо, боже. Хасанта съм. Защо? Боже. Чакай. Мама му! Не умирай. Браво, машинка! Аз ли бе, машинка? Абе, ти си некъв нубе. Кой ма стреля? Как много? Лестъре? Аре, дигай, бе, толкова прави са? Така, револка. Днеско много бързо това път действа. Едър перо за главния остров. Да, знам. Тук има 6. Знам, бе. О, yes. Да, има да. Само блоковете, не вземай тези кири. Да, те не ми. Чакай, трябва ми. Точно така. Отбери тези дърчета. Точно, че не мога го опръсна. Ама ти сега онзи ли тент мач играеш? Това са долните. Да, бе. След тази игра сигурно ще дигна ниво. Аре, Веско, вземенете я! Добре. Вече трябва само. Смолки, everyday. Я. Ей, това направо комаха, да. Те да се хвърлят. Прехвърля се на Чакай да се тига. Я първо разгледай всичко. Имаш ли енчантите до някъде в тебе? Да. Тус как? Трябваше да се телепортниш. Още два трябва да си играеш, чуй. Чули, Веско? Как си ги слагам така? Чули, Веско? Да. След това потом. Не чуваш на него или? Попите го дали ще се носи феска. Бе, как да го убия са то? Дали ще се носи феска. Ти ще снимаш ли с фескам? Не. Що? Защото това е тъпо. Това се прави само на стримове. И се телепортна, ако искаш нагоре. А защо Shadow Hex снима всеки път? Защото това е Shadow Hex. Аз с мене с Shadow Hex ли ще ме сравнил? Не. Къде съм аз, къде е Shadow Hex? Ти си много по-напред от него. Да, аз ако имам 60 000 абоната. Опа! Уиii! Как се прецаках! Още един. Да, още. Няма, ти са. Ти беше много. Невярно.
О, yes, от първият чест ми се паднаха много хубави неща. Тук само по един чест. Телепортай се, бързо. Не при това. Абе, ако искаш. Давай, телепорт. Тук често е. Аре, чао, оръжия. Да, че къде точно го я сложи. Аз давай, тръгвай с блоковете. Няма дърво. Тръгвай. Да, знам. Не тука. Защо натам? Защото там повече честове. Чай малко, този си го бусне с сноубал. Ей, за малко. И сега по-бързо го прави така. Не така, Веско, много бавно го правиш. Просто давай назад и давай. И какво, как втори леле за малко щех да го бия то първи? Така, 51 раунд. Не, сега то първи, ако е взел 30 000 пари на Честове. Да, направо. Вие през целия загубих 10 бон. Маля е метал супер. А вие А защо изобщо заложи пари? така, той... Млъкнете да вие в целия клип ще такова. Се чуте. Да снимам ли още нещо или да спирам тия клипа? неща, ти имаш вече две. Не знам. Ти реши. Телепортай се на него. Все пак ти правиш Телепортай се клипа. на него. Хора, аре... Това ще бъде за този клип. Надявам се да ви харесал. Абонирайте се, харесайте клипа Телепортай се на него. и довиждане.